Днес ще ви покажа как да си нарисувате котенца. Аз ще гледам от тази книжка. Ето колко е малка. Той ми е с ръката ми. Така. Значи, тя се разказва за котенца. Интересен за котенца. Момент. Ето те котенцата. Ще ви покажа как да си ги нарисувате, защото много ми подсказах как да се нарисуваме котенца. Така. Извинявайте, сега стана. Така. Първо котенце е много лесно. Да го нарисувам тук. Правите един кръг. Не знам дали виждате, защото съм с предна камера. Сега правим така, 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 така. И от горе-долу. Така. Може да рисувате и с химикал, просто нямам друго под ръка. Така е. Следващото е да направим ушички. Ето така, маленьки. След това кръчето. Това е кръчето. И правим още 3. Така. Но не го правете, защото не знаете какви крака е такива. След това следва най-хубавата част. По-обществената. По-оригиналната. Очите. Гледам, ето тук. Тези части. Така. Рисуваме мустачки. И три мустачки от всяка страна. И опашката. Готово. Ще покажа няколко вида, но клипът ще на части. Защото вижте колко много котки имаме да рисуваме. Да. Така че клипът ще е на части и сега ще ви покажа няколко котки. Ще ви покажа и няколко други котки в следващото видео. Очаквайте
после втора част. Но още не сме приключили. Така. Боли, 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 боли. Вау! Вижте котката излиза. Съжалявам, че е така. Но следващата котка е много лесна. Не знам някои дали ще успеят да направят. Защото аз изгледам как имам мисъл в главата и ще ви покажа различни рисунки, които аз съм направила. Не са много, но ще ви покажа някои от тях. Така, да си ето по манера. Следващата котка ще нарисувам тук. Нека. Правите същия начин кръг, но не рисувайте. Легнал кръг. След това пак правим 1, 2, 3 чертички. Само 3. Ушите ще са ви трудни. Само да нарисувам и ще ви обясня. Искам винаги да се рисувам. Така, ето. Това е легнала котка. Вие ще разберете. Като и опашката. Ето. Да, благодаря за това много хубаво. Напишете долу в коментарите дали оценка от 1 до 100. С 1 до 100. Да, ще нарисувам още 2 котки. 2 котки, други 2. Ще ви покажа във втора част, когато мога. Защото ще излизам и не мога. Още 2 котки. Така, сега ще покажа това. Ето тази и ето тази голяма. Сега първата може да ви се вижда жълтата котка в зелено и тя е жълта. Така. Да. Но внимавайте как рисувате и защо. Така. Рисувам по най-различни начини. Пък ще ви нарисувам жълтата котка. Най-далеко. Да. Очаквайте втора част направи, защото не мога да се справя. Очаквайте втора част, защото трябва да си измисля какво да правя в момента. А пък трябва да направя къщичка и ще ви обясня във втората част какво съм направила и вие да го направите. До скоро, пръстче нагоре, до сърчичка нагоре, харесайте, коментирайте, не правите да се абонирате. Чао!